Искам да ви кажа, че днес мислих върху въпроса какво значи майстор на думите. И така като се замисля, карах си колата и се вълнувах какво значи майстор на думите. Не знам, някой задавал ли си този въпрос? Така, мисля. Може и с дигане на ръка, някой задавал ли си този въпрос? Аз искам да знам какво значи майстор на думите. Може би всеки си има различен отговор. Аз за себе си искам да го споделя с вас. Може би майстор на думите е начина, по който да знаеш как да опишеш вълнението си. Може би майстор на думите е да усетиш енергията на тези хора, които днес са дошли тук, за да уважат това събитие. Да опишеш вълнението, с което ще им презентираш. За мен лично това е една връзка между човека, който презентира и всички, които го слушат. Днешната тема съм я озаглавил "Ти си роден, за да успееш", защото аз твърдо вярвам, че всеки един от нас е роден именно заради това. Ние сме създадени по такъв начин, че всеки един от нас го бива в нещо. Въпросът е дали той ще разбере в какво го бива. Затова бих посъветвал всеки един от нас да започне да изследва себе си, да опознава себе си. И по този начин той ще даде стойност на нашия свят и може би всеки един от нас е роден именно заради това. Ти си роден победител, тук си защото си победил милиони други. Тук си, защото именно ти си победил милиони други. За това, че ти си се родил, е имал голяма борба. Милиони други са вървяли напред. Но ти си успял. Разбираш ли? Разбираш ли? Ти си успял. Затова аз смея да твърдя, че всеки един от нас се е родил, защото е победил. Така че, моля аплодисменти за всеки един от вас. Разбирате ли? Всеки един трябва да намери качествата, които са му силни. Всеки един от нас трябва да намери това, което обича да прави и да го прави с удоволствие и всъщност по този начин ще добавя стойност на нашия свят. Какво е за теб успеха? Между другото, знам, че времето ни е много ценно, но това, което искам да направите за 20 секунди, по някакъв начин да си отговорите на всеки един от вас на този въпрос. Какво за теб е успеха? Отговорът на този въпрос е фундаментален за всеки един от нас. Той е различен и затова ни различава като различно уникално човешко същество. Успеха за различните хора е различен. Според мен никой няма право да ви каже какво значи успех. Успеха за едни е едно, за други е друго. За някои спортистите казват, че за тях успеха е да спечелят състезанието. Някои други хора искат да си направят собствена компания, да имат много пари, да имат хубава кола. Някои имат амбиции да имат хубава жена, някои и повече жени. За други успеха е да създадат семейство, да имат дом, да отгледат децата си и да ги научат на добродетели. Всеки един от нас има различна представа за успеха. Но ако вие срещнете успеха, дали ще го познаете? Ако го познаете, тогава ви призовавам да напишете това, което за вас е успех и просто да впрегнете всичко от себе си и да го постигнете. Успех обича благодарните хора. Може ли да ви попитам, благодарихте ли на някого днес? Така, с дигане на ръка. Кой от вас благодари на някого? Това, което исках да ви кажа, е, че трябва да се научим всеки един от нас
по всякакъв начин да е благодарен за това, което има. Да благодарим за всеки един жест от това, което ни поднася съдбата. Да благодарим за дребните неща и да благодарим за това, че имаме възможността да бъдем това, което искаме. Какво имам предвид? Имам предвид това, че ние можем да сме господари на нашата съдба, ако се научим да се наслаждаваме на дребните неща. Тук съм ви написал нещо. Не знам дали ще се усмихнете, ако ви хареса, искам да го аплодирате. Аз съм умен и страхотен, готин и красив. Добре, вижте сега аплодисмента на жените колко са повече. Аз съм умна и страхотна, готина и много красива. Мъжете си падат по мен, но само аз решавам дали ще ги отразя. Това, което съм ви го написал, може да си го препишете и да си го повтаряте всеки ден пред огледалото. Всеки път, когато умът ви изпрати негативна мисъл, вие му повторете точно това. Аз съм умна, готина и красива. Искам да ви кажа, че утвържденията, които ще правите, ще повишат вашата самооценка и това ще ви донесе успех. И това ви го казвам от личен опит. Раздавайте любов всеки ден. Любовта може да я раздавате във всичките им форми. Да направите комплимент на вашата колежка, да покажете на децата си колко ги цените, да покажете на приятелите си колко ги цените. Да уважавате всеки един от по-възрастните хора, който видите в автобуса, тролея и така нататък. Всеки един от нас разбира любовта по различен начин. Но всеки един от нас също така би искал да се отнасят към него с любов, нали така? Затова е много важно ние да раздаваме любовта си всеки ден и да го правим в абсолютно всичките им форми. И днес аз ще завърша, беше много кратко, с това, което е променило моя живот. И това за мен е рецептата, която аз бих искал да споделя с всеки един от вас съвсем лично. А именно, че ти си роден победител и може да си го казвате това всеки ден пред огледалото. Ти си роден победител и днес ще го докажеш. И всеки един от вас днес тук, аз съм приготвил лично да го има за себе си. Благодаря ви много.